няколко месеца в първо основно училище започна творчески проект "Не на агресията и насилието между децата в училище". Инициатори на този проект са учениците от първо основно училище, първи А клас, като на съученикът ви Съни започна проекта с музикални дейности, с които се борим срещу насилието и агресията в училище. Ще свиря една пиеса, която се казва "Малогения". Части в малогенията и ти ще ми акомпанираш. На графа има пракчета. Те са важни за точността. Струни, тяло, т.е. с две дъски, и магаре. Магарето се казва така, защото той държи цялата тежест на струните. Да започваме. Ще свиря буги-вуги мамба, за да ви покажа какъв е акомпанимента на урока, който ще учите.
ръчите с първи и втори пръст. Ще научим една техника, която се казва апояндо. Да ви я демонстрирам. Апояндо се казва, защото свири много силно, а на нея не трябва да свири ето така. Това е тирандо. Това е тирандо, а това е апояндо. Така да започваме. Палеца на четвърта струна. Да започваме. Да чуя? Ето така. Да. Да, сетих се. И сега с другия сетих се. Чакай, че заглушаваш първа струна. Не, без това. Искам да благодаря на община Гоце Делчев за предоставената ни възможност. Да. Почнем с изпълнението на един от малкото таланти. Казва се Съни Валев. Той започва да свири на китара от 4 годишен, учейки основно прости изпълнителски техники за лява и дясна ръка. На 6 годишна възраст изнася първият си концерт в представена детска градина Слънце, град Гоце Делчев. Съни свири на електрическа и класическа китара еднакво добре. Следва веднага покана за концерт и детска градина Бързичка, град Гоце Делчев и по-късно в град Банско по покана на кмета на града господин Георги Икономов. От 17 до 30 октомври 2013 изнася няколко концерта за електрическа китара в различни училища в град Гоце Делчев, което му носи и голяма популярност сред всички ученици. Предстои му участие и международен конкурс за китаристи в град Кюстендил, както и новият му урок спектакъл Сблъсък между два свята, който ще бъде представен на 24 май тази година. Тази вечер ще чуем две пиеси за класическа китара в негово изпълнение, една от които Самодивско царство и Буги Буги Бамба. Сега ви оставям с творчеството на младия китарист от Гоце Делчев Съни.
самостоятелен концерт дни преди 24 май малкият Съни Вълев подари на съгражданите си няколко часов рок-концерт. Първокласникът Съни е най-популярното дете в Гоце Делчев. Свири добре на китара от 4 годишен. Наследява дарбата от баща си, който всъщност е и негов учител. Първо ми показа прости технически упражнения. Покажи кои са прости технически. На сцената Съни беше най-силно подкрепен от своите. Представя един страхотен сладур. Виртуозът, най-младият китарист. Силни аплодисменти за Съни!
2013 година. Ти от миналата година започна. Какво? Започнах да си правя книга за технически упражнения. За електрическа китара. Да. И тъй като тя ще бъде предназначена за малки деца, как наричаш упражненията? С имена на... Да, с имена на животни. На животни. Кое упражнение ще покажеш първо? Октопода. Октопода. Значи той трябва да се свири с метроном, нали така? На колко е метронома? На Виж го ти. 68. 68. На 68. А това предлагаш да го правя, да се прави с барета. Малки барета. Я го опитаме. Да, и така да се опита върху всички струни. Така, представихме октопода. Ще ви кажа защо свиря прав винаги. Защото има различна постановка на грифа, когато си седнал. Грифа малко че е назад. Да. Когато си прав, малко че е напред. Точно така. И нормално е винаги на сцената свириш прав, нали? Да. И затова по-добре е да репетираш прав, отколкото седнал. Така, кое упражнение ще представиш сега от техническите упражнения? Пингвина. Пингвина. Добре. Той трябва да се свири второ след... кое беше първото? След Октопода. Октопода. Значи свириш първо октопода и после почва пингвина. Пингвин. Пингвин. Дай да го видим. Чакай. Метронома на 68, нали така? 3, 4. Чудесно. Какво ще представиш сега? Ще представя хамстер. Това е пето упражнение подред. Айде, дай заснене там да се гледат ръцете. Готови? И... Чудесно. Още веднъж. И това трябва да го изсвириш сега с едно плакче по-надолу. Ти си. Днес е 13 декември 2014 година. До вечера какво ще има? Конкурс Градът търси талант. Ще спечелиш ли? Да. Добре. И сега какво ще свириш? Ще свиря Angry Birds. Разгневени птици. Сърдити и аз. Сърдити и яростни птици. Добре? 2, 3 и...
момичета се върнаха на море. Хубаво ни беше, даже много добре. Спахме в един хотел с 3 звезди. Имаше и хора от различни страни. Сутрин видях